Благодарение на мобилната рентгенова система, съдовите хирурзи в Бургаската болница вече могат да правят операции 2 в 1. Апарата е последно поколение рентгенов апарат, който е направен, проектиран и програмиран за извършване на ендоваскуларни съдови интервенции. Работи в операционна среда, могат да бъдат извършени както ендоваскуларни процедури, така и хибридни операции, комбинирани. Въобще това е най-модерното направление в съдовата хирургия. Вие казахте, че днес сте работил на него. Ако не е тайна, какъв е случая? Случай е един пациент, който е диабетик и който има сериозни поражения по артериите на долните крайници. И ние успяхме с помощта на този апарат да възстановим кръвоснабдяването до стъпалото. Тази иновативна техника е най-щадяща, защото в едно оперативно време и чрез един достъп може да се извърши едновременно операция на няколко съда и поставяне на стентове. Пациентите с помощта на този апарат избягват тежки и големи операции, които иначе продължават по 3-4 часа, които са свързани с обща анестезия и с доста големи оперативни рани, които после много трудно зарастват. Най-честите пациенти на отделението са диабетиците. Диабетът уврежда съдовете, води до гангрени, ампутации, а ранната намеса на съдовия хирург и новите възможности на клиниката в УМБАЛ Бургас позволяват това да не се случи и краката да бъдат спасени. Вече има и пациенти, които получават тромбози и след прекаран COVID-19. Затова консултацията с съдов хирург при тези пациенти също е препоръчителна.